Ари сега, за всички мишоци, ето ви сиренцето. Отворете си ушите, запушете си устите. Време е да мъкнете и да се усмирите. Управлявани от хората с дебелите стомаси. Целият народ превърна се в сиромаси. 12 часа смяна и заделят и трохите. Банките обират докато са костите. Мизерният живот изкача още от тинейджър. Газари с телефони, а с пари като за пейджър. Гледам във сълза ви, пускам, вие сте бонаци. 12 часа смяна и отново сте в батаци. Злото търсачки с рокли, дискотеки обикалят. Пръхо смокачки, смешни, злобата ми ще запаля. Чалгата на масата и двете ви салата. Селската история от малката заплата. Както каза Вера, да го духа общината. Предпочитам да работя в мазата, в махлата. Наркоманите се дръсат, за да бъдат по-спокойни. От пикото не са изприщени, ами са гнойни. Не дей да си помислиш, жълтаците да спираш. Замисли са кой измислиш и къде ли се намираш. Говоря си да губя време, без това сте глухи. Нямам интерес към хората с главите кухи. Говорете си и без това е дълъг коридора. Никой не те чува, а се вкара и в спора. Измереното ежедневие ли е проблема? Умни сте, но нямате стотинка и за схема. И как да стане, спите бачките и пак си лягате. На другия ден е същото, от проблемите май бягате. Тъжно ми е като погледна първата си поста. Мислих, че авери имам, но главата проста. От времето на времето започва да помисля. Трета линия удря, мисълта ми се избистря. Не забравяйте как сте родени, как сте си заспите. Спрете да робоствате и мислете за парите. Преценете много, изчислете хода на живота, защото си минава, а живял си като скота. Пожелавам ви успехи и дано да сте разбрали. Или сте действащи лица, или сте си кавали. Числата и оглеждайте и малко помислете. Спирам да ви пея, заболяха ма ръцете. Какво ще кажеш, брак? Стана ли брак? Кажи, брак. Кажи на хората. Получи ли са? Yes, sir. Да слушате балъци. Защото и без той нямате други... Нямате цели в живота. Шибаняци. Да го духате. Дразните ма.